Our business model has basically relied on cheap labor from China, presumably cheap energy from Russia, and partially outsourcing security investment. These days are gone. Тя не греши и може да се каже, че все още е много меко казано. През 2002 година разликата в БВП между ЕС и САЩ беше само 17%. В днешно време тази разлика се увеличила до 30%. А като се има предвид, че населението на Европа е значително по-голямо от това на САЩ, ситуацията изглежда още по-тревожна. Ако погледнем производителността на труда от 1890 до 2022 година, Европа постигна впечатляващ напредък след Втората световна война, почти настигайки САЩ до края на 20 век. Но от тогава производителността е паднала до около 80% от нивата в САЩ. Бившият италиански премиер и бивш председател на Европейската централна банка, Марио Драги, предупреди лидерите на ЕС преди почти 6 месеца, че без трудни решения Европа рискува бавна и мъчителна смърт. Който разглежда провалящата се европейска икономика и как да се поправи, посланието му беше ясно. Действайте сега или се сблъскате с сериозни последици. И така, какво се случи от тогава? Европейската комисия публикува още един документ – конкурентен компас за ЕС. Тук, в ЕС опростен, се надявахме по-скоро на конкретни действия, вместо на повече документация. Но за сега ще разгледаме какво представлява този нов план и какво реалистично можем да очакваме да видим след това. Нека разберем. The competitiveness compass focuses on three pillars. The first one is closing the innovation gap. The second is a joint roadmap for decarbonization and competitiveness. And the third one is reducing our dependencies and increasing our resilience and our economic security. Това са трите стълба на плана, разделени на 47 водещи действия, насочени към повишаване на конкурентоспособността и устойчивостта в целия ЕС. Планът може да отключи допълнителни 470 милиарда евро за европейските дружества и да им спести 37,5 милиарда евро годишно чрез опростени разпоредби. Нека започнем с първия стълб – иновационната пропаст. Европа изпитва затруднение да се възползва напълно от първата цифрова революция, водена от интернета. Например, нито една европейска компания, основана през последните 50 години, не е достигнала пазарна стойност от 100 милиарда евро. Междувременно всичките 6 американски компании на стойност над 1 трилион евро бяха създадени за същия период от време. Since 2008, close to 30% of the so-called unicorns, namely companies that will go to be valued more than 1 billion euros, unicorns that had started in the European Union have left, and the majority of them went to the United States. And this has to change. Реалността е, че иновативните дигитални компании в Европа изпитват затруднения да се развиват и да осигурят финансиране, особено в сравнение с САЩ. Делът на световните фондове за рисков капитал, набрани в ЕС, е само 5% в сравнение с 52% в САЩ и 40% в Китай. Преодоляването на този недостиг на финансиране е от огромно значение. Европейската комисия определи 13 водещи действия за справяне с това. Например, законодателният акт за Европейското научно-изследователско пространство за увеличаване на инвестициите в научно-изследователската и развойна дейност до 3% от БВП. ЕС иска да поддържава на модела DARPA, подход на САЩ, който финансира революционни технологии чрез високорискови инвестиции с висока възвръщаемост, водещи до иновации като интернет и GPS. След това има 28-я правен режим, който ще премахне необходимостта иновативните компании да се ориентират в 27 различни правни системи. Вместо това, 28-ят режим ще въведе единен, хармонизиран набор от правила за корпоративното, несъстоятелното, трудовото и данъчното право, което ще направи по-лесно и по-евтино за тези дружества да работят в рамките на единния пазар. Вторият стълб е съвместна пътна карта за декарбонизация и конкурентоспособност. Decarbonization will be an opportunity for growth. But if we fail to coordinate, there is a risk that decarbonization could run contrary to competitiveness and growth. За да се справи с това, ЕС очерта 16 водещи действия, насочени към запазване на конкурентоспособността на Европа, като същевременно се превърне в декарбонизирана икономика до 2050 година с междинна цел от 90% до 2040 година. I want to be very clear. The European Union stays on course for the Green Deal objectives without any question. Ключова част от плана е сделката за чиста промишленост, стратегия, насочена към намаляване на цените на енергията
осигуряване на суровини и стимулиране на търсенето на нисковъглеродни продукти. Финансирането му обаче изглежда по-малко стабилно, разчитайки на фонд от $100 милиарда, който се състои предимно от съществуващи или вече разпределени средства и зависи от доброволни вноски от правителствата. Друг важен елемент е планът за действие за достъпна енергия. В момента Европа зависи от вноса на изкопаеми горива за почти 2/3 от енергийните си нужди и манипулирането на тази зависимост от страна на Русия по време на войната срещу Украйна е основен фактор за неотдавнашните скокове на цените на енергията. За да се справи с това, планът има за цел намаляване на зависимостта от вносни изкопаеми горива и осигуряване на по-достъпни енергийни източници за ЕС и прилагане на пакет за европейските мрежи за модернизиране и разширяване на енергийната мрежа и инфраструктура на ЕС. Докладът също така подчертава необходимостта от създаване на единен пазар за отпадъци, за да се стимулират усилията за рециклиране в цяла Европа. Очаква се потенциалът на кръговата икономика на европейски пазар за преработка да нарасне значително. От 31 милиарда евро днес до 100 милиарда евро до 2030 година, което потенциално ще създаде 500 000 нови работни места в процеса. Третият стълб е съсредоточен върху намаляването на прекомерните зависимости и повишаването на сигурността. Уязвимостта на Европа проистича от силната й зависимост от суровини, от изключителна важност и модерни технологии, като 40% от вноса идва от ограничен брой доставчици, половината от които не са в съответствие с интересите на ЕС. За да се справи с тези предизвикателства, ЕС очерта 10 водещи действия. Един от тях, който привлече вниманието ни, е Бялата книга за бъдещето на европейската отбрана. Още един документ, който трябва да анализираме. Нямаме търпение. По-интересното е, че ЕС планира да диверсифицира търговските си партньорства чрез разширяване на мрежата си от търговски споразумения, което по-настоящем обхваща 76 държави. Това включва прокарване на сделки като споразумението между ЕС и Меркосур и модернизиране на глобалното споразумение между ЕС и Мексико. Например, премахването на високите мита на Меркосур би могло да спести на износителите от ЕС над 4 милиарда евро годишно. От страна на отбраната, планът насърчава по-голямо сътрудничество между държавите членки чрез съвместни обществени поръчки, съвместна научно-изследователска и развойна дейност и обединяване на ресурси за повишаване на сигурността и намаляване на зависимостите. Геополитическото напрежение, като войната между Русия и Украйна, също накара Европа да увеличи разходите за отбрана поради нарастващите заплахи от конвенционалната и хибридната война. За да могат и трите стълба да станат възможни, ЕС въведе така наречените фактори за конкурентоспособност с допълнителни 9 водещи действия, предназначени да подкрепят и прилагат тези стълбове. Комисията планира да опрости правилата, за да намали бюрокрацията и да ускори административните процеси, за да направи Европа по-привлекателна за инвестиции, като целта е да се намали административната тежест с 25% за всички дружества и 35% за малки и средния бизнес. Говори се и за създаване на различни синдикати – Съюз за спестяване инвестиции, Съюз на данни, Енергиен съюз, Съюз на уменията и Съюз за отбраната. Всички насочени към подобряване на координацията на ниво ЕС, установяване на общи правила и опростяване на инвестиционните процеси. This was a glimpse at the width and the depth of the competitiveness compass. I want to be very clear. We have a plan. We have a roadmap. We have the political will. Now what matters and really matters is speed and unity. Що се отнася до плана, ето как изглежда настоящият график за тези различни актове и предложения. Много повърхностно го засегнахме, но честно казано, все още доста леко по отношение на детайлите и малко неясно. Когато се появят повече подробности, можем да се потопим по-дълбоко във всяка инициатива с отделни видеоклипове. Уведомете ни, ако това е нещо, което ви интересува. Ето какво мислим. Не мислим, че планът отговаря адекватно на доклада на Драги от преди 6 месеца. Първо, Драги изчисли, че преходът на Европа към конкурентоспособност ще струва около 750 до 800 милиарда евро годишно. Това е около 5% от БВП на ЕС през 2023 година и е много повече от 1-2% изразходвани по плана Маршал. Планът на комисията признава това, но не представя конкретен план за това как да се постигне. Второ, докладът Драги подчертава, че самият ЕС трябва да се развива чрез пренасочване, ускоряване и опростяване. We could do much more if all these things were done as if we acted as a community. But we lack focus on key priorities. We don't combine our resources to generate scale. And we do not coordinate the policies that matter.
Една от най-интересните идеи е да се разшири гласуването с квалифицирано мнозинство в съвета, за да се избегнат забавяния, причинени от необходимостта от единодушни решения. Ако нещата се затруднят, Драги предлага да се използват договорните механизми, за да се позволи на държавите членки с сходни възгледи да продължат напред. Докладът на комисията обаче изобщо не разглежда този въпрос. Според мен, това е най-голямата пречка, пред която е изправен Съюзът в момента. Без по-бързо вземане на решения, всичко това рискува да бъде твърде малко, твърде късно. А ако съдържанието ви е харесало, не забравяйте да харесате видеото и да оставите коментар. И ако се интересувате да научите повече за това, какво може да направи ЕС за своята отбрана, не забравяйте да разгледате нашето видео за Европейската армия. Линка е до тук горе. И до нови срещи!